Здравейте, аз съм Шарок, както виждате днес играме GTA 5 синглплеер и в този клип ще разгледаме Kit мода или Night Rider мода. Много от вас искаха да направя някакво ревю на този мод и ето че днес го правя така. Да започваме с това какво представлява този мод. Този мод за всички, които не са гледали филма, е една кола, която има просто уникални възможности. В нашия случай обаче в GTI-ката са добавили деактивете. Защо бе? Как може сам да се активира? Значи активира се с F10 и след това натискате плюс. Само че тук имаме вече две възможности. Виждате, има Night Industries 2000 и 3000. В нашия случай аз ще започна с двойката, понеже това е класическата. Добре, защо тази кола се превърна? Вау! Какви сте тъпи звуци? Добре, чатите се кача, надявам се да изчезнат. I am the voice of Night Industry 2000's microprocessor, KITT for easy reference, a kit if you prefer. Да, мерси, че ми каза. Хора, това е от филма първата част от колата, както виждате. По-скоро това е първият модел на колата, понеже този, който е 3000, той е подобрената версия, която лично на мен вече не ми харесва, понеже направиха твърде модерна, а тази изглежда класическа и изглежда готина. Да започнем с нещата, които колата предлага. Се започва от началото. Ако натиснете бутона 0, виждате в Super Pursuit мод се активира и колата става много бърза, защото това е супер мода за преследване. И колата просто избухва, става адски неконтролируема. Сега гледайте само как набира, това е силно по-бърза от зеленторното, хора, не знам. Става много бърза тази кола и наистина не е никак лесна за каране. Добре, вдигнахме Wanted левела Normal мод. Имаме проблем. Не съм ти инсталирал скрипт хука и не мога да си махна полицията сега. Това е проблем. Хеликоптери на първа звезда. Стига бе, ти баваш ли се? Добре, Кит има опция, която може да ни помогне при полицията. Когато натиснете бутона 7, звали на SSC и сега ще видите какво ще стане. Какво ще стане, как го казах. Всеки момент. И ето, вече не ни преследва полицията. А за този атак мода, който е Pursuit, се активира с 0, ако не казах. Съм забравил. С полицията е за 7, само че има едно време, което трябва да се изчака преди да се използва втори път, защото виждате The SSC can't help you, понеже не се е речарджинало и трябва да изчакаме. Преминаваме нататък. Ако слезем от колата и цъкнем едно, в момента Кит ни следва. Ако цъкнем едно. Това е много готина опция, когато ходите някъде, пеша се налага, може да си го цъкнете с едно и той ще ви следва където и да сте. Това е малко бъгаво, когато сте с друга кола, понеже Кит може да ви изгуби и той е настроен така, че да следва само когато ходите. Тъй, че ако карате твърде бързо, може да го изгубите. Цъкаме едно отново и той вече не ни гони. Не ни следва. Проблем, че много тъпи звуци се издават. Така, преминаваме нататък. Ако включиме картата и да речем маркираме ето тук и след това кликнем 2. Добре, само че в този канал надали ще мога да тръгне това. Добре, трябва да излезна. Това е проблем. Така. С 2 по принцип включвате. Сега ще видите какво включвате, да не ви казвам. Вие сами се сетите. Нещо като автопилот. Добре. Почти излезнах от тук. Ето сега съм на пътя и включвам 2. 2. Добре, без дисках, активирах рокета, хора. Това е RPG, което може да стреляте с него. Много добра опция също така. С 5 се зарежда и с 5 се стреля. Добре, направили са огромен апдейт върху мода. Значи, по принцип не трябва да ни гони полиция след като стреляме с този лаунчер. Подгонени. Второ, с 2 не трябва да е някакъв си. Значи, променили са мода, хора. С 1
като слезете ви такова. С едно ви следва, но и с едно, когато сте в колата, ви е на автопилот, именно да ходите до чекпоинта. Ето вижте сега, кликам едно, той сега ще обърне. Ето. Обръща и тръгва към waypoint-а, който съм маркирал. Само че в нашия случай не трябва да ходим на там, понеже има полиция. А трябва да си включим малко Pursuit мода. Не е нормал мод, а така. Добре, избягахме от полицията. Значи направили сте един огромен апдейт. И за съжаление, точно сега съзве някакъв минигън, който си нямам идея. Load and Fire. Load and Fire, само че в нашия случай не се зарежда, нито стреля. А трябваше в момента да ни кара до waypoint-а. Това е бък. Направили са някакъв апдейт, който все още не е готов. След това с 3 какво имаме? Auto Cruise. Да, ето го. Значи с 1.3 едно и също. Бъгнали са двойката хора. Лошото е, че с Super Pursuit мода не ви работи докато се сложили на аутодрайва. Това е тъпото. Добре, да го макнем това, да си караме нормално. Та двойката хора е прецакана, както казах. Може да си видите в интернет, там ви има, нали, пише, че е минигън или Load Fire, но нищо не се случва. Прецакали са го. След това с 4.6 ски мода, всеки от вас, който е гледал филма, знае какво е това. Гледайте сега. Опа, обърках страната. Шит. Бъгнах ли се? Не. Ето ви още едно нещо, което не е направено много хубаво. Когато цъкнете 4, то си остава, нали, ски мода и не се изключва. Аз очаквах да се изключи. Ето гледайте сега, например. О! Да, ма тук не работи. Заби се. А с 6 хора е за от другата страна. Това е с 4 и 6. Вау. Да ще успея да преодолея нещо, бе. Не ми се вярва много да пробвам. То не е никак лесно да се кара така. Не, няма да определя нищо, аз направо така много по-закарам. Та извинявам се за това, че мода са го прецакали от това, което аз гледах и това, което в момента показвам. Та с теб, както казах, Ерокита много е силен. Много. Така, изстрелях нарочно някъде настрани да не е в кола, за да не ме подгони много полиция. Минаваме нататък с седмицата хора, както казах, ви спира от полиция. А с 8 е EMP-то, което, знаете, унищожава двигателите на колите. Да речем, не знам точно коя ще се унищожи, но ето на тази, виждате, колата спря и вече не работи. Двигателът започва да пуши някакво и колата не работи, както виждате. Само не знам едно единствено, защо хората започват да бягат след като така им стане с колата. Вижте, той се побърка просто. Какво толкова? EMP-то също има речардж време, което е някъде около 1 минута. И това е за него. С девятката вече, ако нямате армър, може да си вземете армър с като цъкнете 9, което ви дава пистолет и армър. Много хубава опция на на кита. What? Ново нещо в тази кола. Изхвърчавате през прозореца, това не го знаех. И много шиван саунд. След като слезете. Добре, който не знае как се флипва, ето това нещо. Чай само. Това да работи само на новата версия на кита, добре. Също така, който не знае как може да се подскача, това става с Shift. Може да си прескачате коли колкото си искате. Добре, това не стана много хубаво, но ако имате някакви препятствия, да речем вие сте минали от тази страна, той е от долната, това е най-добрият начин да се засетите това просто. Значи това мод е много готин. Друго какво? В момента съм си написал на текстов документ нещата, понеже да не бъркам нещо, така че да видиме с Control и 2. Добре, значи минигъна е с Control и 2. Не, всъщност не знам, не работи. Много са прецакали мода след като са направили това ревюто, там
който гледах, и аз не знам кой гледах точно, но са направили много промени, както виждате. Добре, сега да слезем от кит и да го махнем бързо, понеже издават шибани звуци. Маха се с минуса, хора. След това отново си отваряме менюто и отваряме тройката. Шит. Той май се спал нагоре. Да. Да го махнем. Да активираме пак. Пак се спал нагоре. Шит. Не бе, моля те, не ме гази. Пак ли горе, бе? Оу! Ето го, спална се пред нас. Чакай, бе, къде тръгна Кит? Кит! Така. Колко умен това Кит. Ама този саунд никак не е хубав. Така, сега не ни казва, че сме дошли в по-новата версия. По принцип светлините отзад трябва да работят и да изпише Night, но не го прави. Нямам идея защо. Този Кит по принцип единствената му нова опция, която трябваше да се предоставя от него, е това нещо, което с запетайката... Опа! Само че не работи. Нямам идея защо. Добре. Остана ни, хора, едно последно нещо, което може би ще ви харесам най-много. Добре, само да видя откъде да мина. Да, много се дрифтира. Фак, това ще ли се отвори? Няма да се отвори, сериозно. Добре, това не е трудност пред нас, не е никаква провиация, понеже ние сме с Кит. Опа. Добре, все пак успях да премина. Минавам от тука. Дано... Не, няма ли да се събера, бе? Фак. Как няма да се събера, бе? Това е Кит. Минава навсякъде. Спокойно, няма да ви газия много. Не, добре, хора. Трябва да вляза в морето. Последното нещо, което той може да прави е да кара по вода. Ама как се озова във водата, не знам. Ето така сега. Оп. Малко е бъгаво, понеже мода все още е бета версия. И не се кара кой знае колко добре по вода. Малко се клатиме като някои ненормални си, ама добре. Не е никак добро управляването все още, хора. Във вода. И да, значи това беше от ревюто на този мод, няма друго какво да показвам. Също така да дам още една информация. Скоро очаквайте ревю на новата ми клавиатура. Който не знае каква е тя, може да посети Facebook страницата ми. Там съм публикувал снимка. Също така, кога ще има нов лайвстрим, понеже вчера, знаете, имаше лайвстрим. Нов лайвстрим ще има утре, хора, в неделя. Пак от толкова часа ще започне от 9:30.